Здравейте и добре дошли в едно ново видео, в което днес ще продължим нашето Minecraft стреляние. Най-накрая в този епизод ще отидем в Ада, или така казано Недъра, понеже 1.16 апдейта е главно за Недъра, има пиглини, има баями в Недъра, всякакви нови мобове, нова руда някаква, с която може да направим още по-здрави брони, мечове, инструменти и всякакви такива, така че имаме доста за експорване и най-накрая ще отидем там. Заради това в миналия епизод започнах да купая обсидиан и взех 50 от това езеро, където беше, то всъщност още е там, но половината вече го няма. 50 обсидиан е предостатъчно да си направим един недър портал, но също така извън кадър, понеже размножавах животните, които си още са долу, стигнахме отново 30 лева. Това означава, че ще може да енчантнем поне още един предмет и преди да съм забравил, искам да си направим ето това, което е grindstone, с което ми казахте, че мога да си махам енчантите на един айтъм и да ми даде някакви левели за това. Така че сега, първо тук ще направим един меч. Понеже в миналия епизод, какъвто съм кръг с енчантите, не ми даде нищо интересно. Даде ми Unbreaking и Silk Touch, което за сега все още не ми трябва. Трябва ми Fortune. Нека ми меча какво ще даде. Sharpness 4. Да, мисля, че това е доста добре. Нека погледам кирката за всеки случай какво ще даде. Efficiency 4. Добре. Сега, това е хубаво, защото ако взема кирката, мога да я комбинирам с другата. Обаче, сега съм дошъл за меч и на тая кирка ще и махна и чантите най-вероятно, защото Silk Touch в момента не ми трябва наистина. Така че нека им този меч, Sharpness 4, моля ви се, Харибота, всякакви други, които има, Sharpness 4 и нещо друго, моля се. Добре, Sharpness 4, Unbreaking 3, напълно нормален меч. Grind стона се прави с два планка, един stone swap и две пръчки. Аз нямам stone swap, чай. И слабовете. Готови, добре, нека сега ги видим да се направим тук един слаб, така и един слаб, перфектно, едно grindstone, че нека теб да сложим за сега, и тук, пиши ли колко левели ще ми даде? Не искам, защото е Silk Touch, но след това ще имаме доста левели, добре, нека, така, нека видим колко левели ще ми даде. Това ми даде по-малко левели от Тайрана? Това е диамантена кирка с Silk Touch и Unbreaking. Как ще ми даде толкова малко експириенс? Това беше скам. О боже мой, добре, трябват ми левели. Поне вече ще знам, че това няма да го използвам за сега. Или мисля, че като цяло никога няма го използвам. Не започваме този епизод много добре, но нека се вземем обсидиана. И мислих да направя портала ето тук, но няма що. Мислих да е там, но на остров, но за сега няма защо. Така че за сега ще го направим на едно много, много лесно място, което ще е точно ето тук. И най-вероятно ще го преместя. Но сега просто отиваме да... Нека, моля да го правя. Добре, че имам повече обсидиана, за да мога да тествам, защото това е 3x3 портал. О боже, не защото... Добре, внимателно, един блок. Два, три. Аз за теб трябва да махна отново. 50 блока, обсидиан, съм ги купал по този начин. Тежко е. Наистина е тежко. Добре, ти си готов. Сега трябва Flint and Steel. Аз мисля, че нямам Flint. Просто се мятаме долу. Моля да се не падай. О, това беше много близко. Добре, гравел ми трябва. Трябва ми едно Flintче. Оп. Добре, аз завръщам тук. Не ми трябвате, готово. А, и нещо друго, което направихме, сега ще ви го покажа. Видях ви коментарите да сложат тези скелета или квица там на мястото на водата, понеже в този снапшот водата е бъната и като стоя, даже, вижте, не съм в нея, просто я докосвам и все едно съм под вода. Това не беше така преди. И съм ги сложил тук, обаче не ми достигат някакво 10-20, не знам колко са, така че в момента ги качвам. Ето как се е получило, тук това го качвам и не ми стигат... О, не скачай, внимай това. Това даже по-малко от 10 блока, обаче нямам повече паяжина, не успях да намеря повече паяжина. Дано този портал проработи, защото ако не проработи, ще бъде много тежко, нека сега видим. Бам, о, прекрасно. Аз обикновено харесвам и такива портали, които са в къщата и да минаваш през тях. Искам само да тествам нещо, сега минавам през него. Оле, текстчър пака ми се още работи, който е за Annoying Sounds патчър, който е за по-минова версия, да ми маха примерно звуците от Nether портала като минавам, защото сега примерно като стоя в него, не се чува Nether портала. Аз съм го помахнал с този текстчър пак. Ами, добре, знаете какво, ще взема малко обсидиан. Чакай, пауза за малко. Взимаме си обсидиан и трябва да си направим поне една част от бройните,
да е златна. О, моите са щупени. Добре, знаете, ако ще направим златна каска. Златен каскет. Защото като имаме една част от бронята, които да е златна, тия пиглини или какви са там, не ги знам, няма да ни атакуват. И ще вземем злато с нас, защото като ти метнем, можем да тредваме с тях. Като ти метнем едно злато, майче, те ще ни дадат някакъв предмет обратно, независимо какъв. Ще ни трябва дърво, тъй че вземем и това тук. И мисля, че е това. Други неща... Не мога да сетя нещо друго, което да е интересно. А, щит. Ето го едно щитче. Готово. Отиваме в Ада. За първи път в нашото корона оцеляване. Този епизод трябва да е 8 или 9, не помня вече кое е кое. Бре, трябва да е някакъв напълно нов недър. Нека видим. Малкото е странно, като няма звука, но предпочитам да няма новидето. Добре, о. Това е хубаво място. Оле, майко. Чай, това новите ли са? Искам да погледна. Добре, това май са новите. Значи сега видим. Ще ме атакуват ли? Не. Я видим. Да, ви сте изцяло нови. Не ме бийте. Това е толкова странно, защото знам, че те може да не бият. Но не знам кога. О, боже мой. Чай, тук има някакви други. А, това е тези златни, как се нарича това? Nether Gold Ore. Добре, това ще ни дава частици злато, как се нарича там. Има с арбалет ли е това? Не мога видя това. Той е с арбалет. Добре. Значи, те се наричат си още пигмени според мен, а те мислят, че са пиглините. Защото имат златна каска. Значи има две факции, така казвам. Това е доста по-интересно. Харесва ми атмосферата тук. Има някакви такива звуци, дето... Много странни, дето се имам случват някакви неща, са движат тук-там. Там огън... Мале, това е доста по-различно. Макар че сега не сме открили никакъв нов байам. Значи трябва ми Soul Sand. Ой, трябва ми... Левели! Забравих, че и тия дават левели. Оле, майко, тук ще му фарма левели за години напред. Мале, тия направо... Майко, мило, той си му купая диаманти. Аз ги са... Гле. Половин левел, даже повече за нула време. И то тук има много такива. И самия звук, като купаем е нов. Аз съм гледал, нали, видеа, които покриват новите неща в тези апдейти. Но не съм гледал чак толкова детайлно. Добре, нека сега тестваме с и това. Ако им взема златото, тия тук колко са? 3, чай, там са 4, 5, 8, 9, 10, 11, 12. Абе, една глутница тук ще почва да ма би, ако им взема златото. Има нещо такова, като им взема златото да ме бият, но не знам дали има. Нека пробваме. Ха! Добре. Не са агресивни. Значи, само ако нямам златно... Оле, майко, гаст, махай се. Каква дупка, майко, тук ще тях падна. Значи, само ако нямаме златна броня, само тогава ли може да бият? И ако ги погнем, разбира се, това е пътя на логиката. Добре, и тук може да... Чакай. Тук ще направим едно пътче. Чуйте звука на... Чупена, не да рак. При беш някакъв супер глупав. Вау, това ми хрест. Колко е супер, давай това. Я видим. А това не дава много. Но все пак е злато. Нека го вземем. То не е много злато. Учай, искам да тредна с тях. Обаче дали бяха тези? Абе, ще разберем. Сега ще тестваме. В този епизод тестваме всякакви неща за Ада. Или Недър. Що го наричам? Аз не знам. Мале, 300 лева, ще си върна кирката. Дон да е хубава, дон да има поне efficiency и unbreaking. Не само едното, моля ви са. Това ми е, може да се каже, първата реакция на новия Недър в Майнкрафт. То даже е наистина първата реакция на новия Недър в Майнкрафт. What? Син огън. Това майче, защото е на Soul Sand? Значи, тепта махне ми тук. Кварц, има примерно да е гушна, брат ми. Обожавам кварц. Бях го забрал, колко експириенс, да, колко лесно мога да си фарма енчант на брони, на какви ли неща. Обаче все още ни трябва диаманти. Все още ни трябва диаманти. И мисля, че тук паднахме на нивото, където са тия пиглини. Само да си взема кварца, защото обичаната ще го цункам наистина. Чакам новите байми да видя. Оп, гъпка не ми трябва в пента. Но за сега няма да ги открием, най-вероятно. Трябва да... Да откраем много повече. Госто на май са го увеличили. Не съм сигурен. Но виждам повече като на групички е така. Яйно, те ще дигнали левел. То не всяко дава експириенс. Добре, значи този Gold Ore е нещо като въглищата в нормалния свят. Защото въглищата не всички дават експириенс. Да си направим едно мостче.
Успеем да видим тук. Моля се, не падай, защото так му се радвам на недъра. Не ми дайте причина да започна да го мразя отново. Дигаме 30 левел и почваме да гледаме тия пилини или каквито са. Добре, 30 левел е готов, подсигурене. Сега вадим... Ей, това, оле, вижте колко злато. Това не е много, де, като го направим на килчета. О, който е? Ууу, кокали? Май, това са кокали. Да. Чакай. Добре. Ще отидем там, спокойно са. Ендърмен? Опа, не стреля. Аз не съм тук, аз просто съм пигмен. О, за малко погледна в очите. Аз просто съм пигмен, че объркан. Тук не съм забрал униформата с днеска за работа. Явен сега, на тебе ако ти дам злато... Не! Да, значи само пиглините трябва да намеря. Маля, не гледайте го това с цяла броня. Ява тук, ако ти метна е това. Добре, взе го, така, гледа го. Омага, това е супер яко! Това ми харесва. Да. Какво ми даде? Обсидиан? Май ми дайте обсидиан, защото беше някакъв тъмен блок. Да, добре. Чакай, ела тук. Не бягай. Имам още зато. Молец се, пич. Ти си толкова интересен. Ела, да, вземи го това. Молец. Добре, гледай го. Сега, дай, мятай. Оле, какво е интересно като... това злато ли искам? Добре. Солсант? Колко? 4 сол... Не е много, де сега. Ма, златото за кого го използвате толкова много? Пичела тук, чай, не може да направим ферм. Ела тук. Добре, злато. Обожавам анимацията, като гледа някого. Това е злато, колко е така? Да гледаме истинско ли? Кой ми даде? 15 гравъл? Ей, това не е малко. Мислях, че ми дава нещо като по 1-2 блока, обаче ми дава 15 грава. Добре, това са хубави трейдове. Искам да видя колко... Пич. Тънката похваля. И ти са заклещи на блок, знаеш какво. Понеже съм добър, ще извадя от там. Защото искам да трейдам с него. Той в момента е заклещен на място, на което не може да излезе по никакъв начин. Сега стой. Не бързай. Добре, ела тук, айди, значи, сега трябва да еш някаква много добра сделка. Така, ела тук, стой, злато, о, внимавай. Мале, това е много яко. Да, какво ще ми дадеш? Па, о, 10, мале, точно това ми трябва. Трябва ми за тези скелета ли там, какви са. Добре, ела тук още. Това е супер яко, тумага. Не знам, що съм толкова радостен. Знам, що съм радостен, защото нещо тотално ново и, нали, все едно... Оп, още Солсант. Пет ли пак? Никой да съм. О, майко ме. Двама... О, да. Вземете го. Дайте го вземе. Двамата, айде. Предмети. Кобещо и магма крим и още едно обсидиан. Добре. Его и това, вземи го. Сега и другия. Да, и за тебе, спокойно, не са бити. О, мага, то сме го открадна. Двамата имате злато, сега какво ще ме дадеш? Fire Charge и кожа? Йо, хора, това е твърде добро, за да е истина. Моля се да не го нърват по никакъв начин, да не го правят да е по-тъпо. В момента ми харесва как е. Това го обожавам. Мисля, че това ми е едно от най-новите любими места, където да бъда. Защото, така казано, с тая броня, нали, тъпо, че трябва да са златна броня, де? Ама, еднакво спокойно. Макар ще да са го направили по-крипи. Добре, още няколко треда. Яве тук отдалече... Да, отдалече ги виждате също, няма проблем. Добре, искам да ставим поне на 10 тинката, така че още два пъти ще тредна с тях. Така ти ми даде... Пак това не ми трябва, къде? Книга? Soul Speed? Яве, тук не ги разбирам тези неща. Това е някакъв нов енчант. Коментари долу пишете, защото тези неща не ги знам. Добре, не ми трябва. Еш, няма откажа обсидиан. Хубавото е, че са го направили по такъв начин, така се замисля. Може да се вземете злато от недъра и ако сте заклещени тук, да им давате това злато и да ви дадат обсидиан. И да си направите портал, който след това отново да запалите, за да излезете. Това е... мега добро, наистина. Защото мисля, че при като се заклещите, единствен начин по който да излезете от тук, да се махте. Май ме даде кварц и Fire Resistance. Нямам думи, наистина. Това е много добро. Това мисля, че е една от най-добрите... Опа! Здравейте! Но както казах, това мисля, че е една от най-добрите добавки, които са правили... Добавили по-дошло в Minecraft. Не искам да се забравям къде ми е портала, така че искам да направя една бърза снимчица. Така F3, F2... Айде да вървим.
Гаста, моля се, Ендей. Тък му ми най-хубавото време в момента тук и се радва на този нови апдейт. Не мисля... О, добре, ме махна се. Ново баянче, нови неща... Обаче очаквам как нещо ще ме изнада и ще ме атакува. Макар, че това изглежда много... peaceful, така... Много спокойничко. Как се нарича този баян? Къде мога гледам? Warped Forest. Да, това съм го чул. Значи, нека им дървото... А, какой... Че се, какой ти? Shroom Light. Бе, как мога да щупя тебе? Бе, с нищо не мога да щупя бързо. Едно и също е. Добре. Това е сигурно като Glowstone, обаче е друг вид блок. Добре, нека имам дървото. Така, как се нарича това? Warped Stem. Бре. Такова моля... А чай, как се чупи това? По никакъв начин. Чай, листата се чупят супер бавно. Това са силно листата на дървото. Но е блок, който мога да взема да го слагам където си искам. А тези какви са? Чай, теб да щупих. Който е? Twisted... А, не, чай. Twisting Vines. And... Брат, остей този блок, моля се, разваляш. Разваляш колко красиво. Остави блока. Не, че ще направя нещо. Опа, там виждам нещо. Чай, чай, чай. Това какво е? Чай, виждам нещо червено. Инвентара ми започва да е доста пълен. Някакви неща да... Да взимам вече. Макар че... какво беше това, което ми даваха? Макар че гравела ще го махнам. Добре, тук трябва да се метнем. А, това е гъба, но каква гъба? Crimson Fungus. Добре, нека да взимем. Там има два ендърмена. И тук има още един. Кво става, е, хора? Добре, недър е в пъти по-жив. Много по-различен вече. Дава ми много повече причини да идвам тук, да обикалям, да търся някакви неща. Оп, само да не ги гледам в очите, че ще стане много лошо. Оп, тук има... тук има две гъби! Че да не съм... Добре, къде? Значи тая ще я вземем. А теб ще взем на мястото на... Аре, тая лопата, че не ми трябва. Нека да вземем тебе. Какво си ти? Warped Fungus. Мога да... Че... О, майко, чувам плащи. Мога да рибувам с тях? Че. Не мога да разбера къде е ум... Това пак за кое? За вона, майче, нещо такова. Warped Planks, тъй. Да, тези неща не ме интересуват. А я ви вас, да вземем повече от тези Twisting Vines. Не знам за какво се използват. Изглежда като тези... като водорасите, по-точно, дай да го кажа по такъв начин. А, те не всички те пускат. На тебе ако дам, дали ще ми дадеш нещо? А, и то се е заинтересован. Добре, значи само тези пиглини са заинтересовани от златото. Другите... Glowstone Dust, явим колко ще ме даде? 6! Това е блок и половина. Ще махнем този гравел, ще вземем тази гъба. Мале, гледайте тук гъби, всякакви неща. Харесва ми, много ми харесва. Повтарям го сигурно за кой ли път, но наистина съм изумен. Господин Ендърмен, по някакъв начин ще трябва да се махна от тук, тъй ще ме извините. Нека да се върнем, за да енчантна още една бронята. Почна... Оп, да, мислех, че няма да ме атакува. Нямам такъв късмет. А, майко, това малко цели. Добре, трябва да махна. Не, добре. Чай. Ху. Оле, потня. Добре, стой. А, добре, не трябва да спаме явно. Стой. Стигай, стой на едно място. Моля се. Мали! А, тъй. Само и съмаха. Return to sender, майко, още ми пръснаха. Добре, взехме ачивента и такива люави ачивента. Даже давате експириенс, тъй че ме даде... Съм напълнима до половината експириенс, айде да го кажем. Съм малко торчове тук, да е по-така. Къде? Добре, то не ми трябва да каде. Но трябва да запаметя винаги в недъра да ходя с една златна броня поне. Иначе ще стане доста опасно. Така, сега, мале... Трябва ми специален чест само за недъра. И този чест ще е... И тук мога да сложа. Нека им какво сме взели, значи кварца, ясно. Тея гъби, добре. И, нъгетите, добре. Ингатите, не. Soul Sand, паежда, няма да е само тук. Fire Charge, това. Fire Resistance, Shroom Light, някакъв Stem Twisting Vines, Magma Cream, тъй. И мисля, че... Ай, няколко там обсидан.
И това го сложим. Чай всъщност да си направим още такива за изкачване. Какво се наричат? Как беше? Чай го намеря. Скафалдинг. Ще ги направя всичките, което е почти един стак. Така че нека да ги досложа тук. И последното. Добре, мисля, че това е готово и тук може да си ги слизам и си оправя каквото искам. Върнахме се за кирката и точно това ще направим сега, защото новия чант... Аз видя ли... Да, unbreaking имаш. Уф, добре. Моля ви се да скайте палец, наистина не мога. Ако ми даде само unbreaking, ще е отвратително. Ей, това е. Мале, десятка. Мисля, че не можеше по-добре. Efficiency 4, unbreaking 3, fortune 3. Точно това ми трябваше. Майко, музика за ушите ми, диамант за очите ми. Ей, това е. Майко. Плен късмет е това. Само чакам как приятелката ще гледа това и ще се дразни, защото съм голям късметлия в почти всяка една игра. И нещо, което трябва да направим. Трябват ми 3 айрон блока. Мисля, че толкова трябваше за наковалня. След това така. Тя блоко е перфектно. Теб ще сложим. Където сложа вече, не знам, добре е тук. Къщата трябва тотално да я пренаправим с отвътре, защото това няма да е начин, по който ще изглежда. Значи, похарчили сме 23 злато. Не, всъщност 20, не, всъщност 18 злато, ако математиката ми е правилна, за да си вземем някакви предмети, които бяха много хубави. Първо, тая кола е супер, тая книга, не знам какво е Soul Speed. Сега имам тия нъгети, колко ще си възвърнем в момента. Да ги направим на ингати. Значи 10. Това е много добре. Да легнем и да видим какво ще правим в новия ден. Наистина имах нещо замислено, което бях готов да правя, обаче тотално забравих. Искам да видя тия Twisting Vines. О! Чай сега. О, това го сложих тук, обаче... Да, не го пуска. Добре, нека го сложим това близо до това, той е бамбук. Защото доколкото видях, те и двете се растат на високо. Примерно тук е тъй, тук е така. Тая неплодородна почва. Искам да я махна. Някой беше казал, че ако с лопата я натисна с десния бутон, натискаме го, той е зачупене. Неплодородната почва и го с десния. Нищо не става. Може да и с мутика искал да кажа, не знам. Да си направим една мутика да проверим на всеки случай. С мутика, добре, това... Не, чакайте, това бог не го исках така. С мутика е вече тотално друга приказка. Сега тя мога да ги сложа тук. Сега да ги мина с тая мутика и да си сложа последните вайнове. Ей, го едното расте. Значи това има... Че, за какво се използва това? Трябва доста неща да проуча и да разбера кое как е. Ей го тук примерно това да го... заради точа ли не мога? Това е глупаво. Благодаря на хората, които написаха в коментарите, че с мутика може да се прави почвата от неплодородна на нормална почва. Защото вече тук ще мога да си го направя тотално. Не така. Да си го направя на нормална земя, да е по-красиво. Сетей се какво искам да направим. Искам да направим и малки фермички, които след това ще ги направя на по-големи. Защото хляба почва да ми свършва, а не всъщност... Това не го бях видял. Имам 52 бали с сено. Добре, това не ми дава причина да не направя тези фермички. Ще им колко ще са големи. Нямаме... Аз ще взем половин стак. Значи семена... Моркови, картофи, шугърка не искам да го сложа някъде и мисля, че други неща няма, които да отглеждаме за сега. Имаме тикви, имаме битрут, и ваша възема на всеки случай. Извън кадър трябва да нафармя много дърво, защото в момента сме на минимални количества дърво и това не ми харесва. И тези фермички, обче, неплодородна почва, вече си плодородна. И тези фермички за сега ще ги направим най-вероятно ето тук, където са самите, нали, другите ферми, които са на животните. Така че нека тук се мятаме. Някой беше написал в коментарите, Хари при години правеше дропър без проблеми, без да го интересува, без да гледа къде пада. А сега го изстрах от едно малко езерце. Ами да, тогава бях, не беше оцеляване, тогава беше просто карта. Ако падна и си загубя живота, се тая брат, ще спална и нищо не губя. Но сега вече говорим за левели, ако падна и си загубя 27 лева, аз ще се върна колко? 7? Няма и толкова сигурно. Нямате си на идея колко много искам да се върна в недъра в момента, но не искам да правя епизода целия само за недъра, без да направя някакви неща, които са ми... доста по-важни в нормалния свят. Със сигурност ще отделя един цял епизод по-напред, в който да
разгледаме още повече недъра, нали, като имаме повече брони и всякакви неща. Това цвете може да си го върнем тук. Изравнено е. Сега да ги почнем. То няма значение коя откъде, но примерно тук е 1, 2, 3, 4 блока и е тук да ги почна. Тя. То също чаях, ще ги чупя. Да сложим един торч и... Значи, един, два, да, и тук ще има вода. Сега вече мога почна да ги махам с мотиката. Значи, тук са три блока, един, два, три. Също е хубаво, че има вода точно до нас, а ретима пази топла. Като се замисля, това не звучи добре, така че моля да запази студена. Защото ако е топла, ти означава, че ходиш по малка нужда в това езерце. И аз храня тези семена с вода, в която ти... Си се изходило. О, боже мой, това е гадост. Добре, нека седем тук. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Тук ще има още вода. Искам видя дали... А, да, тук стига. О, прекрасно. Добре, значи тук мога да сложа още. Ето я една бърза фермичка, само две блокчета вода. И другото е мутика. И сега вече мога почна да си ги разпределям. Примерно искам... Пшеницата ми е доста по-важна, така че тук ще сложим... Achievement! Сега не съм слагал никакви семена никъде. И сега тук ще сложим пшеницата. Примерно, нека им колко ще ни остане. Мога да направя още един ред? Да, мога. Че трябва да легнем пак. Моркови не. Картофите са им по-важни, защото тях мога да ги готвя и да ми служат доста по-добре за храна. Така че ваше ще ви сложим тук. Тък му ще я кажа, че почти перфектно съм ги разположил кое къде ще е, но тук ще има 4 за картоф и 3 за морков. Да, това е добре. И сега тия последните ще са, значи, тиквите, понеже искам да растат насам. Тук ще трябва да сложа един слаб, за да не расте ето тук. Това тук е добре. И ще сложа битрут, който... О, то става, вижте, перфектно. О, защото сега тук ще се строи, че ето мога да го смачкам. Така. Тиквите ще се пораснат тук и е буквално цялата ферма, цялата ферма... Чакай, Хари, какво правиш? Сега си скачал. Цялата ферма я използваме. Това се получи много добре. А сега да почна с малки окраски. Прямо на един блок ето тук. Не искам да слагам огради, защото оградите все ги слагам. Нали, преди съм ги слагал. В този сезон правя някакви тотално различни билдове. Че тук няма... А не, тук е добре. Ще трябва да използваме стълби. Така, така. Оп, о, добре, не падам върху семената. След това по един слаб, ето така. И след това през... Че искаме да нещо тук стълба, блок, стълба, така. Нека видим тук как ще е. Слаб, стълба, блок, стълба, така. Сега ще видите какво се опитвам да направя. Сега тук не знам как ще стане. Но, а че от тази не съм го направил. Значи така, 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 така. Стълба, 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 това, необработено дърво, необработено дърво, да отидем от другата страна да го повторим. В краищата е точно това, както е и тук, нали, слаб, стълба, необработено дърво, стълба, слаб и, нали, както така, в въглищата е също. Само тук дали трябва да правя нещо? В земята сложихме обработени блокове, нали, планкове, за да е цялото обградено, ще го виждате. Сега колко по-добре изглежда. Нали, лично за мен, аз не харесвам да слагам оградите, защото оградите са много грозни, в някои специфични билдове ми харесват. Но така е много по-добре. Нали, по този начин не е обезопасено от зомбита или там всяки други мобове или какви да са да минават, да стъпват вашата реколта. Но аз знам, че никой не дойде тук, защото ако дойде, ще е много зле за него. Фермичката е готова. На всяка си има светлина, те ще се растат, даже и тя картофи, майче, да са почнали. Те даже са почти готови, може се каже. И това е. Една бърза фермичка. А, не, че е последно. Слабове. Върху водата. Перфектно, за да не минаваме. И самите, и самата рекота да не пада вътре, защото сега, че трябва да влизам вътре. Мои килими, обаче в момента нямам вълна. И за вас, за вас нямам нищо, имам едно семе, само това е. Нека погледнем през стените колко яйца ще мога да събера. Един стак почти. Тук дай ми още, добре, колко. Три стака, не, два стака, дече. Окей, сега ги метнем.
по вас. Не излизайте. Виждам, че вътре има още, но не ме интересува. Имаме достатъчно кокошки, които ще ги преместим в някакъв чикен кукър, който най-вероятно в следващия епизод трябва да направим, защото храната ще ни е важна. А, още яйца. Добре, благодаря. Още? Дайте? Не, добре. Кравите и те са много. Наистина, гледайте как се гъчкат. Само овцете са малко. Те много по-бавно стават. Наистина съм горд с тази фермичка. Нещо мъничко, компактно. Нали, почти де. Взех Сулсан с нас, за да го тестваме как ще стане. И сега отново слизаме, за да видим как ще стане, както казах. Но нещо, което забрави да сложа да расте е шугаркейна. И теб ще трябва да те сложа някъде и тука. Чай се. Значи така, тук да освободим малко място. Първо е тя да ги махнем и тях. Чай, торче маше отгоре. Значи, шугаркейн, не така, по този начин, тъй да си растеш тук, това ще го ще помисля също, и да, я ще и това мога, и това тук е камък, и това мога го щупим, да сложим още шугаркейн, защото искам да е възможно най-близо до нас, за да си расте ние къде сме горе, иначе ако го сложа някъде надалече, ще е извън чунковете, където са заредени, и няма да расте, а, яйце, че кокошка ли има тук? А, има една кокошка. Де я знам, може да я влязва, никой да я снимам. Я да замерим, ще родиш ли? Ще снесеш ли дече? И не. Нека да тестваме този Сулсан, защото не съм сигурен как точно работи. Доколкото знам, трябва да са изцяло, нали, да има блок вода. Не просто да тече вода надолу от най-отгоре, а да има на всяко едно блокче, където е Сулсан да отгоре, да има блок вода. И сега ще видим как ще трябва да стане това, защото нали, тук това цялото е с блок вода. Така че нека сложим Сулсан да примерно... Примерно е тук. Нека видим как работи. Ай, не изстрелва. Добре, сега да питам в коментарите. Това има ли лимит? Защото съм сигурен, че трябва да има някакъв лимит, защото от най-ниската точка, където искам да се качвам по това, до най-високата е някъде около... Да ги сложим 70 блока. Нали, мога да го направя да е малко по-малко, като направя някаква платформа на най-низкото. Искам да е с това, защото гледайте колко бързо става. Нали, отивам, бам-бам-бам-бам, аз съм на най-низкото. Има и стрелва колко много блока. А сега ми трябва легло, защото става вечер и ще стане опасно. Трябва да спринтирам, спринтирам. Айди, и осветявам също време, гледайте, мултифункционален. Опа, е тук трябва да светна. Добре, не ме интересува в момента. Легни. До тук ще е този епизод. Доста голяма част от него отделихме в недъра, защото бях много изумен от това с голд трейда, с тия пиглини или танквица. Ако видеото ви е харесало, искате още видео на нашето Minecraft целяване, оставете много харесване, абонирайте се, станете Haribo и ударете камбаната, да пращате нотификация всеки път, като качвам видео. В GPLBG може да сплатите кода HARI за 5% бонус намаление на всеки един продукт по всяко време, дори той да е намален. Долу в описанието ще има още линкове, които са ви полезни. Благодаря, че гледахте това видео, до следващото видео и довиждане!